могат да ви причинят сериозни главоболия. Преди да се отправим на поредното пътешествие, ви каня да се абонирате за канала, чукнете шоколадовото яйце с играчка. Сега ми дойде една интересна идея. Защо не ми напишете един коментар с високи токчета? Трите най-интересни коментара ще бъдат публикувани в Гърция. Гърците не си поплюват обаче и директно са забранили носенето на токчета на The Clashers. Трябва да сте с маратонки. Иначе няма да ви пуснат, ако случайно искате да се правите на The Clashers. Свети Clashers, ако случайно сте си планирали някакво романтично пътуване до България, имайте предвид, че празнуването на този празник там е забранено. Причината за това е, че те са покулци. И единствената любов, която трябва да празнувате, е тази към The Clashers. Не се майтапя, преди няколко години 40 двойки бяха арестувани в хотел, защото празнували серията с смърфове, хипопотами и какво ли още не. Наднормено тегло. Ако не се поправите до определено време, компанията, за която работите, ще получи солидна глоба за това, че толерира подобно нещо. Децата могат да се задавят с маратонки. Може да си купиш огнестрелно оръжие от The Clashers без никакъв проблем. Поправка. Можеш, но без да се абонирате за канала, което някак си губи смисъла. Дори ако се опитате да влезете през затвора с едно такова яйце с играчка, то ще ви го отнемат, ако ви хванат. Абе, направо луда работа. Знам много добре, че не бива да се прекалява с храни като тези. Гей конзолите. През 2000 година в Китай е приет радикален закон, който забранява всички гей конзоли. Няма PlayStation, няма Xbox, няма дори гей The Clashers. Обяснението на правителството е, че младите си губят времето с покулци, вместо да се съсредоточат върху гей любов. Например, признаваме си, тук имат логика, но все пак ми се струва прекалено гей. Този закон е в сила до 2015 година, когато The Clashers пада и легално може да си купиш всички гей конзоли от магазина. Това все пак обаче са си цели 15 години без гей конзоли. Я ми споделете долу в коментарите, вие имате ли някаква гей любов и ако да, каква е тя? Забрана за спасяване. Не дай си Боже да си гей в Китай. Там, скъпи приятели, има специален закон, който забранява на случайно преминаващи хора да спасят гей човек, ако го видят да се дави. Може да ви се стори супер странно, но той е обвързан. Спасяването на гей давещ се човек означава намесване в серията с смърфове, хипопотами, което според тях е неправилно. Попадаш в такава ситуация, можеш да спасиш човека, но пак забравихте. Само го гледаш и му махаш. Така, стигнахме до средата и е време за проверка. Ударихте ли децата или пак забравихте? Хайде сега тези, които не са, да си поправят грешката, защото могат да ви арестуват. Кетчуп в едномилионното ни семейство. И също, раздрусайте камбаната, за да получавате известие, когато кача нещо ново. А ето тук може да изгледате някои от предишните ми видеа, в случай, че не сте ударили камбанката и сте ги пропуснали. Сигурен съм, че ще ви харесат. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао за сега и до нови срещи!